Спаске, аз съм Спаска. Днеска ще я бием на Иван да успи. Да, вие сте го Ванчо. Иван, извади, бе! Иване! Аз ке бим! Ти сега как си би, ти вкарам гол! Баси, Иван, ка, барди! Би сега! Аз пак къста само с помпа. Спаска станала крива, бе! Сега виж! Крива после. Той Иван, как барди! Значи трябва да го записвам за онова. Вардар да стане. Аз и зъбки не мога да марда. Ай ти че бе, Ване. Вижте това, Ване. Виж, Ване, да си, Ване. И аз съм Спаска. Не мога да вкараме един гол. Вардар стана. Иван. Аз ще записвам днеска там. Нали? Днеска ще записвам. Пайме вида. Иване, върди, бе! Гойчиска! Пайме вида. Имаме много саинца. Айде, пас, бе, Иване, на пияния. Айде! Върди! Това нещо върда. О, снимай, ма! Гойчиска! Да снимам. Това не слива там. Я се взяме, къде са, утре са мали, я. Ама гол, бе! Пайме вида. Имаме много саинца. Това. Пияни! Айде, играм моженка, дръж малко. Тайки сними ти, бе. Сними ти. Той Иван, капа, лъжи! Да, пиши. Ласи ми, Даки! Дан! Ванката! Ванката! Ти се слагаш пред кой? Ванката! Ванката!